Здравейте, радвам се да се запознаем. И аз се радвам да се запознаем. Бихте ли се представили? Казвам се Пабло Карамангио. Аз съм агроном с докторска степен по растениевътство и генетика. It's very the panel that, uh... Много интересно, току-що приключи панел с ваше участие на конференцията Black Cell Trade в Букурещ. В панела споменахте за нотиу технологията и необходимостта на фермерите да променят своето мислене. В България също забелязваме все повече фермери, които припознават тази идея. Защо според вас това е решението? So You see, I have a long Знаете ли, имам дългогодишен опит в земеделието. От 52 години съм в сектора и съм бил изложен на различни условия. Работил съм с различни култури. По-голямата част от агрономическия ми опит трупах в Аржентина. Това е страната, според мен, с най-напредналите технологии в земеделието, поради начина по който се отнасят към почвата. Още от 70-те години в Аржентина започнаха да прилагат практики за замеделие без обработка и до 80-те години над 60% от земята вече беше под тази технология. А имате ли наблюдение в момента какъв процент от земята се обработва с ноти от технологията? В момента около 95%. Миналата година с колега от компанията посетихме стопанство, където тестваха ново оборудване и един български приятел попита кога за последно е била изорана земята. Оказа се, че последно са е орали през 70-те години. В Аржентина има земя, която не е била обработвана повече от 60 години. Те използват специфични машини, предназначени за директна сеидба. Тук не става въпрос само за това да не се оре. Това е съвсем различна технология за земеделие. Необходима е специална подготовка на семената, за да издържат в агресивна среда, където се развиват и други растения. Трябва да използвате и специфични хербициди и инсектициди за защита на културите, тъй като няма да обработвате почвата около тях. С тези технологии се постига запазване на влагата в почвата, което е изключително ценно. Виждате, че при малко дъжд, тракторите, които обработват почвата, губят над 50% от влагата. Истинско престъпление към природата. Докато пък Нотио отдава голямо предимство точно в такива моменти. В България вече има компании, които продават аржентински марки оборудване. Да, знам. Аржентинските машини вършат отлична работа. И българските фермери са доволни. А, с зелената сделка, смятате ли, че това е начинът към пощадящо замеделие? The, the, Мисля, че трябва да има организации, като Националните асоциации на замеделците, които да упражняват по-голям натиск. За съжаление, тези хора не са достатъчно подготвени. Аз самият съм загрижен, защото никой не иска да произвежда машини, ако в крайна сметка ще имаме пустини вместо полета. Вие сте от Румъния. Какво е положението във вашата държава в момента? В Румъния има млади фермери и организации, които се стремят да въведат ноти от технологиите и безоранната обработка. Бих казал, че са във фаза подготовка. Със сигурност обаче еврофондовете ще стават все по-ограничени, а климатичните условия ще изискват адаптация. Много фактори предстоят да окажат негативен ефект върху фермерите. А пък едно от най-важните качества на хората е, че са гъвкави и успяват да се адаптират. Така че със сигурност ще се адаптираме. Трябва да сме оптимисти. Но това зависи най-вече от вашето поколение. Моето поколение не успя да осъществи промяната, за съжаление. Така че вашето поколение трябва да го направи. Комплексно е. Но всяко поколение допринася с нещо. Смятам, че това ще е ваша заслуга за замеделието. А смятате ли, че процентът на млади хора, които се занимават с селското панство, всъщност ще се увеличи? Да, мисля, че това е неизбежно. Просто така ще се случи, чисто биологично. Correct, but... Да, биологията е нещо неизбежно, така е, но в България много фермери напускат сектора, много млади хора не желаят да се занимават с замеделие. Смятате ли, че. Това е обратим процес, защото знам, че веднъж замеделец, когато приключи, е много трудно да се завърне отново. Някой винаги ще поеме земята. Няма начин тя да бъде оставена да постае. Да кажем, че това е природен закон. Все ще се намери някой съсед, който да вземе и да обработва земята или да отглежда нещо. Но е вярно, че за да се увеличи броят на младите хора в селското стопанство, трябва да има повече подкрепа. Но и както е при Енотила, трябва да се направи нещо в обществото, което да привлече младите хора в замеделието. За съжаление, трябва да кажа, че в момента политиката не предлага особени стимули за замеделците и то за младите хора. Селското стопанство на бъдещето ще изисква по-малко човешка сила, защото оптимизацията и автоматизацията ще поемат много от задачите. Така че ще бъде много интересно. Например, както си стоим тук, вместо да гледаме таблета ви, можехме да гледаме как нашата машина е на полето и извършва някаква обработка. Не на последно място, кои три съвета бихте дали на българските и румънските фермери, пък и на всички останали замеделци? To be optimistic, because... Фермерите трябва да са оптимисти и да пазят земята си. Също така, трябва да са наясно с климатичните промени и да се освободят от посредствеността на политиката. Защото това понякога е дори по-лошо от климатичните промени. Но пак казвам, нашето поколение направи някои неща. Започнахме някои моменти в земеделието. Но вашето поколение трябва да направи промяната. Тази промяна, която ние не успяхме да осъществим, защото има прекалено много глупости в политиката и всичко идва от незнанието. Благодаря ви много за този разговор. Няма за какво.